Здравейте! След вчерашното ми видео относно кои са някои основни неща, които могат да помогнат за сваляне на килограми, получих молба от зрители, които са видяли видеото, да обясня малко повече кои са тези бавно усвоими въглехидрати, за които толкова често вече говорим. Хората, които се занимаваме с хранене и които всъщност са наистина изключително важни и за сваляне на килограми, и за поддържане на чревното ни здраве, и за подобряване дори на перисталтиката, която е проблем на много жени и мъже съответно, особено след една така 40-45 годишна възраст. В същото време и много млади хора имат констипация. Говоря за констипация. Така че днес ще се опитам, в това видео съм така подготвила нещата, които аз основно ползвам в моята кухня и в ежедневието си, и с които реално се грижа по този начин за стомашно-чревния тракт. Си внасям достатъчно фибри. Като обща характеристика на всички тези са, че са с нисък гликемичен индекс и с високо съдържание на фибри, които именно високото съдържание на фибри ги прави с нисък гликемичен индекс. И в същото време точно високото съдържание на фибри фибрите се явяват един естествен пребиотик, който са една естествена храна за наличният микробиом в нашето тяло. Те подхранват полезните бактерии в тънките черва и се явяват естествена храна. Пребиотичната храна. Това е пребиотика. Отделно пък пробиотиците са тези, които вкарваме живи бактерии, които пък съответно увеличават колониите от микроорганизми, полезните микроорганизми, и се грижат по този начин за нашето чревно здраве. Грижата за чревното здраве трябва да бъде ежедневна. Това не е нещо, което, да кажем, пробиотици обикновено лекарите изписват, когато след антибиотично лечение, когато има някакво неразположение в червата, с някакви оплаквания, болки, дискомфорт, газове. Но истината е, че в днешно време, на фона на този живот, който живеем, на стреса, на некачествената храна, която приемаме, на богатите с нитрати храни, които ако щете да добавим и ползването на голям процент от жените ползват противозачатъчни, те също всъщност убиват естествената полезна микрофлора в нашето тяло. Стреса, некачествената храна, антибиотиците, стероидите, всичко това ежедневно атакува нашите черва и нашият микробиом. Идеята е, и то е всъщност задължително, да бъде грижата за това, да даваме нужната храна и грижа за нашите полезни микроорганизми в нашите черва, трябва да бъде ежедневна. Това е като да си измием лицето, да си измием зъбите, просто трябва да бъде както ние се храним всеки ден. Не би могло на парче, да кажем, да се прави някакъв прием с пробиотици, да се спре и така нататък. Дори и пробиотиците е добре да се пият ежедневно. Има вече такива хранителни добавки, които съдържат профилактични дози пробиотици, които се явяват като една естествена храна в ежедневието на всеки един от нас. Аз приемам такива, ако имате интерес, мога да ви кажа. Те са с много високо качество, пият се без прекъсване, не е нужно да се правят почивки и са, както казах, една естествена храна ежедневно за нашият микробиом. Това е ЕЛДА.
която аз много използвам в ежедневието си. Много често правя различни хлябове с нея, различни сладкиши, бисквити. Не случайно и говоря и се опитвам в ежедневието си да замествам интегралните и брашна, които се предлагат на пазара, защото те нямат хранителна стойност. По начина, по който днес се произвежда житото, едно, че са с голямо съдържание на глутен, което всъщност е много опасно за чревното здраве, и статистика над 80% от населението в света има непоносимост към глутен. Те са различни. Едното е нетърпимост, която е така вродената нетърпимост, която още в кармаческа възраст се установява, но има и непоносимост, която вече в последствие, следствие на, на недостатъчно ензими, следствие на индустриалното производство на брашното в последните 30-40 години, много хора развиват такава непоносимост, която дори не подозират. Така че понякога оплаквания от подуване на корема, от болки, от дискомфорт, от наличието на запек могат да се дължат на една неустановена и незнаеща от нас непоносимост. По този начин аз самата спрях глутена. Всъщност, как може да го тествате това нещо? Просто спрете глутена за един или два месеца и ако видите, че има разлика, че се подобри с тези симптоми, които изброих, ако сте имали преди това такива, това е сигурен признак, че всъщност глутена е причина, една от причините това да имате този дискомфорт. Така че, ако имате подобно, като първа крачка, може просто във времето да спрете глутена. Не случайно аз тук на моята страница много често показвам различни рецепти с безглутен, които благодарение на всички тези продукти, които са тук, обикновено тях използвам в моите рецепти, всъщност те ни дават нужните фибри, хранят правилно нашият чревен микробиом, добрите бактерии в нашите черва и всъщност по този начин чрез тях се грижим за чревното си здраве и в същото време ни дават въглехидрати, които са бавно усвоими, с нисък гликемичен индекс и са много по-здравословни, отколкото бързо усвоямите въглехидрати, които ни дават белите брашна, тези, които са житните култури като цяло. Сега ще ви покажа какво аз използвам и какво визирам, когато говоря за бавно усвоими въглехидрати и за храни богати на фибри. Както ви показах, един от продуктите това е елда. Елдата може да я консумирате, като се сварявате. Не ви препоръчвам да бъде като закуска. Сварявам, добавяме като част от салата с някакъв протеин, с шепа зеленчук, с, да кажем, 50-100 грама елда. Едно такова хранене е едно наистина пълноценно, дава ни висока хранителна стойност. И след едно такова хранене, да кажем с малка порция протеин, който да е 100-150 грама, с 100 грама от елдата сварена, може да сварите с малко зехтин, с малко... Като преди това искам да кажа, че всички тези семена, които виждате тук и за които говорим, е добре да бъдат накиснати. След което я овкусявате с малко магданоз, с черен пипер, да, с лимонче, с зехтин към салатата, да кажем, едно или две яйца или някаква риба дори може да има като в ролята на протеин, дори в, да кажем, малко парче пилешко месо, дали ще е пилешка гърда или някаква друга част от пилето. В същото време те и съдържат в качество са на протеин, така че с тях също добавяме добър източник на протеин са,
който е много-много важен. Протеина е, изгражда нашите клетки, както и мазнината. Нали, не се страхувайте от мазнините, от пълномаслените неща. Не избирайте да купувате нискомаслени, защото реално ние имаме нужда от пълномаслени, от качествена, хубава мазнина. Но аз ще направя отделно видео за мазнината. Кои са хубавите и качествени мазнини, които са полезни за нашето здраве. Друг източник на протеини, на фибри, киноата. Изключително той се води, даже би го нарекла и супер храна, но по същия начин може да я сложите в салата, може да видите рецепти на страницата. Правила съм мъфини от киноа, солен или в сладък вариант. Изключителни продукти са всеки един и спокойно може да замествате всяка една от брашната, които използваме. Друг много-много хубав и богат източник на всички тези три неща, които в момента говорим и изборявам, това е амарант. Амарант не е толкова популярен все още в България, но това е една наистина супер храна, богата на протеини, на микроелементи, на правя гарнитури от него. Дори понякога си го слагам и в, като закуска. Закуската ще ви ще говорим в друго видео, за да не става много дълго това, но ще ви обясня и как си го комбинирам понякога и в закуска. Това е готово брашно от елдата, който, пак казвам, аз използвам като заместител на индустриалните брашна, които познаваме. Това също пък е брашно от нахуд, различни мъфини от нахуд, така че може да потърсите тези рецепти в канала. Както и нахуд в този вид, консервиран, или пък аз имам и такъв суров, който преди това накисвам за една нощ, след което дори не е нужно да го сварява в блендер, и си правя различни отново печива. Но този специално, който е в буркан, той е готов за консумация. Измивам го добре. Идеята е да махна тази течност, която е в него. Слагам го на салати, слагам го като гарнитура на различни ястия с протеин, зеленчуци. Има толкова много и толкова вкусни комбинации, които всъщност едни такива комбинации с тези храни, с протеин и зеленчуци, ни дава едно наистина супер-супер пълноценно хранене, след което ние не помисляме за сладко, не помисляме за снакс, не помисляме за ядки. Тоест, до следващото ни хранене, ако хапнем такова нещо на обяд, а защо не и на закуска, това е чудесен начин да се започне една закуска с малко от такъв нахуд, с две яйца или с омлет. Чудесен, яйцата ви дават протеина, това ще ви даде фибрите и с малко зеленчук, с шепа, да кажем, някаква салата или малко краставичка, сезонна, ви препоръчвам, не тази, която е масово в магазина, защото те са много нитратни, знаем. Се получава отново една чудесна пълноценна закуска. В предходното видео говорих точно за това, защо е толкова важно закуската да не бъде с въглехидрати, т.е. тя да изключва всякакъв вид въглехидрати. Говорим за бързо усвояване. Тук също има въглехидрати, но те са абсолютно различни от тези, за които примерно въглехидрати ни дават палачинката с белите брашна, дори и увесените ядки. Увесените ядки са нещо много хубаво, но не се препоръчват да бъдат начало на деня, като закуска. Защо? Защото само в 100 грама, просто те са силно въглехидратна храна, и в 100 грама се съдържат 60 грама въглехидрати. Дозата на прием на въглехидрати, т.е. на всяко хранене, ние сме говорили друг път, храненето ни трябва да съдържа протеини, фибри, които да дойдат от зеленчук,
и въглехидрати, по възможност тези въглехидрати да бъдат бавно усвоими. В 100 грам, като въглехидратите на една порция не трябва да бъдат повече от 50 грама. Под този грамаж е по-добре. Докато в... Защо са толкова всъщност ядките не са окей толкова много, и то особено да се стартира деня, особено ако искате да отслабвате. Защото, както казах, те са високо въглехидратни, в 100 грама се съдържат 60 грама въглехидрати, и вие дори и като добавите, да кажем, традиционната каша, която се прави от овесени ядки, като добавите някакъв плод, който също дава фруктоза, той също качва въглехидратите и също не е така много... Ако ползвате плод, нека бъде тези беритата, които са боровинки, капини, малини, но не и високо въглехидратни плодове. Като добавите към тези 60 грама в 100 грама, това е шепичка, не много. Като добавите и плодовете, като добавите и някакви семена, и това всъщност става една въглехидратна бомба. Поради тази причина е добре да не ползвате като старт на деня. Лично много ги използвам отново за приготвянето на различни печива, дори в момента, като стана дума за овесените ядки. Вчера дори съм направила този хляб, който е само от овесени ядки. Аз ще ви споделя рецептата. Това е... Няма и несравниме с нито един хляб, който ще си купите от магазина, дори и от местната хлебарница, където там също използват същите брашна, се продават масово от пшенични култури. Този хляб е направен от семена и от овесени ядки. Сложила съм маслинки, сложила съм сушени домати. Има семена, както казах, изключително. Това е една чудесна храна за нашия чревен тракт, за червата ни. Чудесна храна с много фибри, подобрява перисталтиката, контролира я, нормализира я. Чудесен вариант. Ще ви споделя много скоро рецептата, за да си го правите вкъщи. Една малка особеност е, че когато купувате овесени ядки, те принципно са безглутенов продукт. Но поради това, че нали, се съхраняват в същите или се превозват в същите съдове, в които се използват за превоз на пшеничните култури и на брашната, на изрично върху тях няма безглутен. Просто имайте едно на ум, че е възможно да бъдат заразени от глутен, ако минете на този вариант, който ви казах, да опитате за 1-2-3 месеца, да просто се изисква време. Дайте си това време, ако решите да видите дали имате тази непоносимост към глутен и дали ще се почувства вашия чревен тракт по-добре. Имайте едно на ум, да сте сигурни, че дадените ядките, които вземате, наистина са без глутен. Ако не е отбелязано на тях, да, може и да са без глутен, но може и да са вследствие на съхранението, на производството, ако са били смесени с пшенични култури. Така, друг източник, много богат на фибри и на бавно усвоими въглехидрати, това е грахът. Може да използвате замързен грах, може да използвате такъв, който е в Кент или в Буркан. Най-добре аз лично предпочитам, но последно, когато купувах, нямаше в Буркан. Аз правя чудесни дипове с този вариант, с тези грахове. Отново да бъдат сложени като гарнитура към някои ястия. Отново много висока стойност хранителна ни дава грахът, независимо под каква форма. Друг такъв продукт, това е лещата. Аз лично много използвам червена леща, която в момента дори съм забравила да добавя тук. Тя ми е, аз мога да се обявя, за кралицата на червената леща, защото правя мъфини с червена леща. Може да видите рецептите тук.
хлябове с червена леща. Това е един прекрасен, прекрасен продукт, който може да бъде ежедневно в нашата кухня, без глутен, с добри фибри, с добър протеин, брати с ниско гликемичен индекс. Така че лещата е също един, всъщност, извинявайте, объркала съм, това е в момента е червен боб, но в същия вариант, за да не ходя сега да взема, имам и леща, която е в готов вид. Обикновено използвам дори като предварително, не е нужно да варя и така нататък. Използваме или за яхния, или отново за гарнитура към салата я слагам, която да обогати с допълнително с протеин и с фибри ястието. Помъничко, не е нужно много. 70, 80, 100 грама. Заедно с малко салатка, с малко протеин, имате едно пълноценно хранене, което на ум няма да ви дойде да хапнете нещо до, да кажем, до вечерята си. На ум няма да ви дойде. Опитайте и ще видите, че това наистина така. Това е пък вариант на бял фасул по същия начин. Други източници на фибри и на бавно усвоими и на добри мазнини, това в момента е ленено семе, което аз много често използвам отново в рецептите си, в ястията си, поръсвам салати с него. Изключителен вариант и съответно и много полезен, който регулира и хормоналният ни баланс. Над една възраст на 40 години е хубаво да присъства в ежедневието ви. Друг вариант, който е много, много използван също, това е просото. Просото също е без глутен, с много добри показатели на въглехидрати, с ниско гликемичен индекс, на фибри. Ето, фибрите му са 8,5 в 100 грама. Това е един чудесен, чудесен избор. Чудесен избор. Ако не се съобразих сега да взема един пакет на едно стандартно брашно, но трябваше да го направя, за да ви сравня какво е. Обърнете внимание, когато купувате брашното, какво е количеството на фибрите и какво е количеството на въглехидратите. Тук в момента при просото въглехидратите са 64 грама в 100 грама, а фибрите са 8,5. Гарантирано е, че ако направите съпоставка с едно нормално брашно, разликата ще бъде много-много голяма в полза на просото в случая, да кажем, но то важи за всички от тези, продукти, които са тук. Така че, когато всъщност поделям рецептите с вас, когато говорим за продукти с нисък гликемичен индекс и с богати на фибри, визираме точно това. С всички тези продукти ние получаваме чудесна храна за нашия чревен, за чревният микробиом, за нашето чревно здраве се грижим ежедневно и в същото време не качваме, така не се храним с голи калории, които да не ни дават хранителна стойност. Всяко едно нещо, приготвено с някои от тези продукти, има хубава, висока хранителна стойност. Надявам се да бях полезна с това видео. Ако имате въпроси, очаквам да задайте ги по това видео. Ще дискутирам или ми дайте идея какво друго бихте искали да обсъдим, за да ви е полезно, така че да правите най-добрият осъзнат избор за това как да се храните. Тези всички продукти също бих казала, че и помагат за свалянето на килограми. Защото когато се храним с тях, ние приемаме много по-малко количество, с много по-малко калории, сити сме за по-дълго време, нямаме нужда за отмеждинно хранене и за от много голямо количество, защото всички те ни засищат до поне 3 часа и половина, 4, до следващото нормално хранене, в което трябва да имаме. За да отслабваме, е добре да нямате междинно хранене, т.е. ако сте се хапвали, до 4 часа след това да не хапвате нищо. Защото всяко хапване, всяко поставяне на хапване на каквото и да било, на един бомбон дори, повишава глюкозата в кръвта. Оттам по един
естествен физиологичен начин се отделя инсулин, особено когато се хапне голямо количество и то бързо усвоим въглехидрат, инсулина скача и това спира процесите на сваляне на килограми. Така че за тези от вас, които искат да поддържат добро тегло, това помага и за да не качваме килограми, не само за да сваляме, а се би могъл да се съобрази с това нещо и да види разликата. За сега, приятен ден от мен и се надявам да бях полезна в това видео и ще се видим много скоро с нещо друго полезно. Ако имате въпроси, очаквам да ги зададете по това видео и ще ги обсъдим. За сега, хубав ден! До скоро!